Здравейте, приятели, аз съм Огаров. Добре дошли в трети епизод, или по-скоро трети стрим на Need for Speed Most Wanted PPG Edition. И днес ще бием невероятния и най-бързия в историята Sonic. Само че няма да е толкова бърз, защото днес той ще бъде с колата му, а не пешалко. Пеша ще ни разбие всички, окей, това е ясно. Сега, нещо, което искам да направя, пичове, да направя едно състезание с този смарт, да отида и да пробвам колата на този, който бихме в миналото видео, чието име беше... Как му беше името на тоя? Е тоя, Невилето. На този пичага му взехме колата, някакво тунинговано, райснато на Макс Рено Клио, и искам просто да го пробваме, но искам просто да изкарам тази кола, да направя едно състезание с него. Как сме днес, Лагатка? Доста добре. Здравей, Лагаров. Дани, здрасти. Така, ай сега ще гледам да ги бия тия набързо. Как е звука, между другото, много ми е шантево. Мисля, че звука е горе-долу добре, имам пред гласът ми от микрофона и самата игра. Не искам играта да се чува тихо, както стана в Far Cry, макар че не беше чак толкова зле. Проблема е, че когато записвам нещо на стрим и после не мога да го едитвам, после всичко е на една линия. Но сега, когато съм със слушалки, мисля, че ще мога да едитна звука, но все пак, важното е на вас да ви е добре, тъй че да. Добър вечер, Fire Hex или нещо такова, но спя да прочета, защото ще да се забия тука. А то смарт не е най-бързата кола, а от тя трябва да ги настигна. 20%, чакай бе! То смарт много бавно набира. Някой между другото ми каза, че тук километрите и милите са обърнати. Да ме, когато съм в километри, реално в момента в играта карам в мили. Когато съм в мили, е в километри, така че доста хора ми написаха в коментарите: смени... Опа, много се върти, бе, брат! Това е много гадно, смени километрите на мили и ще караш в километри. Така че, ей, сега ще смена километрите в мили и ще видим реално дали ще се оправи. Ясно, много не разбрах, но сега си спомних за този коментар. Демек от империално на метрична система. Я да видим на метрична система, сега как сме. Ето в момента сме в мили и сега реално трябва много, просто е, сякаш сме в... Представете, че в момента това долу са километри в час, само че пише мили. Това е разликата. Просто пича, който е оправил играта, го е объркал това нещо или го е направил умишлено, нямам никаква идея. Аз не знам дали изобщо ще смени нещо, честно. Не смени се, но... Мога ли да мина от тук? Не, май няма да мога да мина през тази катедрала. Е, оттам можех да мина. 50%, сега ги настигам. Не ме бутай. То, вижте как се възползва от мене, защото съм с лека кола. Оу, дейм, сън. Оу, дейм, сън. Не четете коментари... Не, ще чета коментарите. Този стрим ще го качваш ли в YouTube? Разбира се, братле. Fire... Как се произнася името ти? Можеш да го напишеш, да го спелуваш на български? Е така, искам да си произнеса името правилно. О, ето, спомням си го е това място. Минава се през един мол. Абе, нямаш ли някакво скокче тука? Явно не. 80-те... Не, тази кола много се върти, много е гадна. Ма това няма да ми попречи да не го победа този. 90%. Аре, преди финиша, нали знаете тук как ги правим преди финиша? Аре бе, брат, намали! Намали! Той зна как ще завъртя. Окей, значи махаме тази кола, ще я продам, не искам да я виждам повече. Тази кола в действителност е Opel, само че е Opelът в Англия. Не знаех, благодаря ви. Ето го и това Renault Clio V6. Нека да го вземем. О, yes, играта не крашна, можем да го вземем. Всички явно искат ново видео на GTA San Andreas. Здравей, какво е положението и как си? Доста добре, доста добър ден беше днеска. Вчера карах до село, селото ми е на 60-70 км, да закарам баба ми. Колата за малко да изгасне, между другото, защото бензина свърши, съвсем забравих за това. Беше много напечено, е така. По едно време карам, натискам гъста, е така, не мога да го изпреваря този човек. В смисъл, караме с 100 на магистрала Тракия. И... Нещо, което се случи е просто, то беше там на спускане към София, оставиха и по инерция 15 минути съм карал, е така, и баш на бензиностанцията и си заради това беше много рандом история, защото ме пита как съм, това стана вчера, ама реши да ви го споделя, така че винаги гледайте колко бензин имате или дизел, бензин, по-добрия вариант, или газ, по-бюджетния вариант. Али да убита Америка, in my life, ами ар да го взимаме това нещо, направо го изкарваме, така искам да го направя едно кръч, отиваме към, това много яко бръмчи между другото. Каква кола караш? Mazda 3, бро! Не, кой знае какво, но върши работа! Бегачка дизел не съществува. Така. Пиу, пиу, пиу! Това ме изкефи как... Изкефиме клаксона му, не знам ли клаксона му беше това обаче. Тая кола се върти още повече между другото. Много шантав хендлинг лайнкът за тази игра. Аз съм играл в Need for Speed. Most Wanted няма кола, която да е толкова въртелива, колкото е тази в момента. Обаче това е яко, сега ще изпробваме хендлинг лайна.
ще могат да се взиват завоите на някакви слайдове, някакви дрифтове, така че направо пускам състезания и да видим какво ще става. Гледах Тодор Азов. Добре, Огняне. Мале, това Рено е джитка. Е, сега ще ръджиткаме още повече. Тук пуснах Battle Royale мод. Battle Royale мод, aka последния на обиколката, е дисквалифициран и накрая остават двама. Обичаш ли Big Smoke? Big Smoke е любов, Big Smoke е живот. Сега, оу, знаете ли какво забравих? Забравих да сложа нитро на Реното. Его е, тук има още ни пич Рено. То сега ще има нитро и ще ни издуха. Аз нямам нитро и ще го духам. Не, няма. Ще ги спревара. Те на мене ще таковат. Е, сега го правим това състезание и този път вече. Хора, е, сега се фокусирам обаче, защото загубих миналия спринт. Ще гледам да ги взема тия пичове. Много внимателно и бавно. Майко мила. Не, моля те. Моля те, не трябва аз да съм последен. Ето го финиша. О, той ще бъде дисквалифициран. Изи. Изи дисквалификейшън. О, шит. Окей, губим хора. Ай, сък в момента. А, чакай, какво? Да, загубихме. Отивам да сложа нитро. Играта май крашна. Не ми казвай, че играта крашна, моля те. Е, това е батко. Модове. Модове, приятели. Това е много, много скапано. До сега не е крашвала играта, поне докато играя е така. Или докато пускам състезание, но в момента се случи, за жалост. И, примерно, е, това са моментите, които режа. И тези също ги режа. Много се надявам. А те знаете ли, че Far Cry 6 те ще излиза февруари, но доколкото знам я дилейнаха. Удължиха я и нея. И просто е доста зле. Защото се надявам да излезе по-скоро. Надявам се максимум до април да я забавят и просто април да я пуснат. Те така. Април месец е рождения ми ден. Обожавам април. Не заради рождения ден, просто обожавам пролетта и много свеж сезон. И е така, и да пусна Far Cry, тогава ще е много яко. Има ли релиз дейт Far Cry 6 между другото в момента? Или не са казали? Ако някой може да провери, ще бъде много яко. Или просто са казали дилей и са били една черта. Ууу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 ooo. Каква ти е видеокартата? Приятели, долу в описанието на Twitch-а го пише. Ето е Любов, сега ще ви каже едно здрасти. Ще ми кажеш ли, Любов, че здрасти? Любов, ще ми донесе мандаринка. Благодаря ти много, между другото. Това е малко буст. Този полски е фят на тега ново. Майко мила! Ей, то мина през преки път и ни издуха. А, не. Сори за мляцкането, хора, ама. Мале, тия ме издуха преди финиша. Аре поне мерцедеса да дръпне. Да ги дръпнем тук двамата. Не, брат. Живи и здрави да сме. Не, аз не мога да карам просто. На колата нищо и няма. Хубаво е. Утре ще има ли стрим? Ще има стрим, бе, братле, ще има. Любомир Тодоров пише: Здрасти, Любомир. Ти казваш на себе си здравей или искаш да ти прочета името, за да просто кажа здрасти, Любомир, братле? Аз бих ти казал здрасти, ако ми кажеш здрасти, Ники. Но не знам дали заради това го пишеш. 22. Като не мога да състезавам, поне ще гледам да карам добре тук на бариерата. Опа! Кефи ме, защото колите са ги направили по такъв начин, че за да ги карате ви трябва някакъв скил. Трябва да просто да им свикнете на самото управление. И когато свикнете, реално ставате добри и можете да карате добре с тях. Тук пътя е широк, разбира се, и няма други опоненти. Е лесно да го кажа, но
се усеща, че управлението е направено по такъв начин, че може да се научите да го карате. Аз си мислех, че смарта се кара трудно, обаче това... Опа! Опа, приятел! Много красив участък. Винаги ще го казвам, защото просто винаги ни прави впечатление, така. Опи! Чей, какво? Аз съм на 19% completion. Това е някакъв доста дълъг участък, хора. Ще гледам чата, няма как. Кога ще видим брат ти? Не знам. Той реално не иска да е на видеата. Аз съм... Чакай, ела да играем нещо заедно, няма да се снимам. В смисъл, ще си говорим по Discord, той не иска. Може би проблем е в мене. Надявам се не. Какво изпуснах? Ами, преди малко започнахме. Ники пес фики. Айде стига да е. А, не, чакай, не е било на 19%, минах го. Окей. Okay. Оу, това е копирайтното между другото. Това интро е така. Чакай да ми свалят клипа заради това интро. Огаро, какво стана с Deadly Safe в Far Cry? Ами, просто... Още нищо. Не съм го... А, това е създане с радари. Спомняте ли си ги тези, където трябва просто е така... Целта не е да сме първи, а да сме минали с най-висока скорост през всеки един радар и така скоростта ни се забира. И този, който общо е направил най-много километри, в случая мили, тъй като го смених на мили, тъй като... В момента това долу, което виждате за хората, които не са били в началото на стрима, са километри, но просто хората, които са правили мода, са объркали километрите с мили и затова го направих на мили. Просто не го гледайте това. Сколкото каране, това са километри. Поне според играта, реално не знам. Ето го и следващия радар. Нека да се силим колкото сила имаме. 199. Сега имам 407 км. Оу! Говоря ги с около 15-22 км отгоре. О, да. Не. И как не го взех това? О, тук има радар. Овладей колата, нитро на макс. Отново ги водим. Нека да минем от тук. Видяхте ли как се смени цвета на този? Какво стана по дяволите? Ето радар. Не. Ако се блъснем пред радара срещу някой, почти винаги това ни гарантира автоматична загуба, тъй като няма как да наваксаме, няма как да минем през същия радар. Вече сме минали... Оу! Вау, видяхте ли го това? Когато цъкнем Page Up... Не Page Up. Да! По pause break става това нещо. Гледай как ще финишираме сега. 3, 2, 1. I believe I can fly. Само да не взема да крашне играта по този начин. О, супер, не крашна. Как си, Ники? Доста добре. О, ние продължаваме напред. Гледайте го, много е готино. По този начин, гледай как ще да се блъсна с него. Ей така, между другото, ще си правя тъмнейлите за тази игра. Ей така. Ей, това е готин тъмнейла. Ей така с вятърните мелници отгоре. Гледай как се движат гумите. И просто как се движи самата кола по този начин. Оу, това не беше яко. Искам да направя нещо под... А мога ли да движа камерата? Оу, полицията. Някой се обади на полицията, тъй като чупа неща. Отиваме да направим някаква мизерия на полицаите. Защото те ни правят мизерии на нас, затова ние ще им правим мизерии на тях. Значи... Ера да видим какви са ни. Така. Трябва да тагнем 4 полицейски коли. Демек просто да... Вало, благодаря за бичтата, братле. Днес няма за жалост, утре да, окей, Тедо. Ей, тази емотиконка има в Twitch. Между другото, когато бягаме на полицаите, пише отдолу Монкъс. И аз чудих, бях някой какво е това Монкъс. След това съзнах, че това е Пепето. В смисъл, просто жабката, когато е някаква е такава напрегната, защото нали, когато бягаме. Когато се опитваме да се скрием някъде. Здравей, Пламчо. Нищо, братле, нищо не става. Цъкам Need for Speed Most Wanted и сега ще правим някаква гонка. Ще опитам някаква по-големичка. Здравей, Жокера.
Тебе още много малко ще те изтърпа с тези сирени, които ми пускаш, и след малко ще бъдеш разбит, но трябва да изчакаме и твоите приятели, защото ще бъде прекалено лесно само срещу тебе. Ето вече те тагнахме го малко. Той сам ще се съсипе. Айде да става жега 2, да става малко по-интересно. Имал съм куче, имал ли си други домашни любимчи освен Клео? Имахме немска овчарка, когато бях малък, лека и пръст. Имах две канарчета и на тях лека им пръст, едното почина, а другото го изпуснах и просто излетя, и за жалост падна на земята и котките го изядоха. И това е една много тъжна история, между другото, за моите канарчета. Наистина беше много гадно и трагично за мене. Бях четвърти клас, не можех да се грижа добре за тях, да. Валка, Любов в момента е тук до мен на леглота и върши малко работа. Може да мине след малко да каже здрасти, като довърши тия неща, които прави. Рисува нещо, мисля, че. Има задача от училище да рисува. Нали така, Любовче? Не ми обръща внимание. Много е съсредоточена в момента. Иначе Клео спи някъде. Иначе да, едно Ф за канарчетата. Клео някъде спинка. Аре, пичо, искам още полицейски патрулки. Ето, тук е така един челенж блъсък с тебе. И сега, когато се заради жегата на две, ми е интересно какви ще бъдат колите под прикритие. Поне в нормалната Most Wanted са под прикритие такива едни черни Ford Crown Victory. Тук ми е интересно какви са ги направили. След броени секунди ще ги видим. А то, пич. А реално, между другото, мисля, че... мисля, че ей това тук... Не е това. Някъде тук беше полицейското управление в Рокпорт. Извинете ме, Кокпорт, така се казва в този мод. Но не е това. Оу. Аре, приятели. Оу. Този майче е пълен с чували с картофи. Май е бил на село, отзад в багажника, картофи, буркани, едва го избутах. Айде, жега 2 почти се зареди. Там долу в лаво. Resident Evil 4, да, аз реално бих цъкал по-спове. Как се праснаха тези, бих цъкал класическата Resident Evil 4, отколкото ремейка. Но пък след това бих цъкал и ремейка. Как те с любов, всичко върви перфектно, братле. О, ето ги. Ето ги колите под прикритие. Не се кой знае какво, просто тъмно-зелени колички. Готини са, чил са. Мислих, че ще е нещо по-ненормално, между другото. Вижте ги те! Вижте ги полицаите какво правят! И двамата се обърнаха, ето ще го... Оооо! Този го съсипах! Вижте тая кола. Аре да го обърнем още веднъж. Приятел, пам! Давай. Откакто те гледам, съм си купил PlayStation 2, играя супер яки игри от 2000-та. Това е супер готино, аз също искам да си купя, между другото, един PlayStation, просто е така да го имам. Не че не мога да играя, точно PlayStation 2 бих искал, не че не мога да играя тези игри, нали, с емулатор, но просто си е друго с един PlayStation. Понеже ще е трудно да събирам всичките игри, бих си купил един стар хакнат PlayStation 2, ей така да си имам всяка една кола и да си се кефа и да си мудре носталгията, както си трябва. Аз не влизам много в Инстаграм, между другото. В смисъл, влизам в Инстаграм, за да качвам снимки и до там. Имам над 40 игри. О, ти в кутийки ли ги имаш? Това е много яко. По-добре си ги пази. След време ще стават, между другото, доста колекционерски. Аз, между другото, от майка ми имах доста стари игри за Nintendo, ама бажах готиното старо Nintendo, е тия дискетите. Като малък ги имах, майка ми просто мисля, че ги беше изхвърлила. И мен толкова много ме е яд, защото сега една такава дискета струва 50 лева. Аз обаче не ме е яд заради парите, които съм могъл да взема, защото нямаше да ги продам. Просто е готино да ги имате тези касетки, е така, от старите Nintendo системи и да... Е така да си намерите една конзола, едно старо Nintendo и да си играете. Защото сега това ще излезе над 1000 лева. Оф, много се бави тази полиция, очаквах в този мод да се направили полицията по-тегава, обаче полицията тук е лесна до хит левел 2, на 3 вече почва да става наистина напечено. И явно в другия епизод вече стане малко по-трудно, защото тогава ще продължим с тази кола и с тази жега и това ще ни бъде колата за бягство. Окей. Ти си ми любимия стример и ютубър, аз съм на 15. Благодаря ти, братленце, поздрави. Много се радвам.
Това тук е полицейското управление и реално ще им избягам чрез полицейското. О, не, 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 това е много лошо. Този май няма да може, а той се заби още там. А, ще може да мина, аре стига бе. А, не, щупи му се колата. Какви са тези седмици бе хора? 7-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 
О, дайте го Монкаса в чата. Окей, бумър, приключили са седмиците, благодаря. Ето го, Клиото, направо отиваме към тунинга, че искам да му променя тунинга в момента. Исус 777, здравей! Преди малко ти ли ми звънна по телефона в играта? Нека да... Ма това Клио не е ли от оригиналната игра, между това майче от оригинала? Реално нейният кит е най-добър, не искам да слагам някакъв постоков. Искам някакъв спойлер обаче. Мече май си харесах. Ейто този тук. Трябваше да се отключили всичко в този мод. Ама не, тогава нямаше да е интересно да отключвате. То си е видял, ще я райснеме на макс. И отгоре ще сложим едно от тези. На къде сме без тях? Винаги ги слагах по средата, никога не съм ги слагал от дясно или от ляво, но този път ми си иска да го сложа от ляво, не знам защо. Просто винаги съм ги слагал от едната от по средата. На някой да не му се подражни OCD-то. О, ма те винаги явно са едни и същи. Ще я бъпроснем както трябва. Мега труден избор. Не пуша, братле. Окей. Това отново ли бяха елиминации или просто обиколки? Се тая, всеки случай ще гледам да съм първи, така че няма да мисля по какъв начин се губи, ще мисля как да съм първи. Нали беше казал, че ще превърти GTA San Andreas на стрим? Да, още не съм забравил това нещо. Тоест аз няколко пъти, нали, отдавна исках да го направя, но просто интернета спираше. Сега вече интернета не спира. И трябва да се задействам, пичове, трябва да се задействам за този стрим, трябва да се подготвя за него, трябва да превъртам няколко пъти GTA-ката преди това, защото трябва да се подготвя е така, да науча някакви бързинки, защото иначе ще бъде мъчение. Но ще го направя. Просто не знам кога. Ще го направя. Ще превърта GTA San Andreas на стрим. Това няма как да не стане. В смисъл, това няма как. След всичките видеа на San Andreas, всичките неща, които съм правил е така, модове, глупости, бъгове, тайни, и няма как да не превърта на стрим. Това просто няма да е... Не е логично и не е библейско. Така че ще го направя. Юпи! Speedrun! Трябва да се подготвя много дуни. Наистина много трябва да се подготвям. Да науча тънкостите, да изгледам някакво спидрана преди това, да знам къде мога да ишмекерствам. Да шмекерувам. I like you cut G. Hell yeah, I told you. He be cutting you like a DJ. No shit. Oh, clean shit. Oh yeah. Rider, Nibo. Wee yikes. Реното обаче няма слабо. Много добре върви. Питах преди малко Любов. Здравей, Любов, как си? Питаха някакви неща, тя не се обръща. Сега каза хри и тя веднага се обърни и ми се усмихна и се засмя. Ето, чувате ли я? Вече започна да си говоря на някакъв такъв език с тебе. Рибов, ри как си? Рибовче, картовче. Лагадов 3 е корафузон. Аз май трябва да го апдейтна. Бог сигурно пише Лагаро 2. Дали Cyberpunk ще е новата GTI? Доста е възможно. Вие ако знаете за Cyberpunk, между другото, какви планове имат хората, Cyberpunk, когато излезе след месец, нали уж, надяваме се да излезе след месец, няма да има мултиплеер, но хората, разработчиците са казали, че евентуално, т.е. най-вероятно ще разработват, доколкото аз разбрах, надявам се да не съм чел някой тъпсайт, ще разработват мултиплеера и след една година, след релиза, ще пуснат мултиплеер. Това ще е нещо масивно, хора. Това ще е по-голямо от GTA Online.
Аз наистина, просто когато излезе Cyberpunk, аз не знам дали ще излизам от нас, е така. Не, ще излизам. В смисъл, няма как да не излизам. Ако любовчето не беше до мен, нямаше да излизам. Call of Duty 1 ми е в списъка с игри, които ще играя. Call of Duty 3, доколкото знам, ай, че беше само за PlayStation 2. Ма не ми прече едно емулаторче да врътна и да се науча да играя шутери с джойстик, защото не съм го правил никога. Йоу! Шутър с джойстик повръщам, яз, братле. Затова не искам и да си го помислям, ама ако се наложи... Айде! Ще ти пратя PS2 по еконта. Тук аеродинамика малко по-да завива. Турбото го слагаме на Max Baby. Значи този спринт бихаме два пъти на него. Ето път вече няма да ме пипна. Този път ще ги бия. И... Реното започва да ми харесва и то доста. Между другото. Мисля да се пробвам срещу Соник с това Рено. Ей, вижте го е толкова кара. Е, това майче... мизерник. Е, тия звановете... Това звано така удря. Така бута. Тук са много трудни, между другото. И сега забелязвам, че явно винаги на всяко състезание са с различни коли. Което е много яко. Защото минали път имаше един Мерцедес тук. А първият път имаше... Нямаше точно миниван. Е, тази количка много ми харесва и искам да я купя. Виждате ли е тази класическата кола е тук? Не знам обаче... марката й. Ще я объркам. Искам да го мина този спринт рейс, защото много просто е резил. Сега трети път ако ме бият направо хора, не знам. Няма да стане спокойно. Ей, тука. Разбрах, че гума ти трябва, братле. Ай, не успях да им бутна гумата, аре, стига, бе. Не. Няма да ме изпревариш. След това състезание се изправяме срещу Соник, между другото. Тъй, че да. Ри-ри-ри. Чай. Водичка. Ще мине от тук, защото съм пич. И пак ще ги бия. Наярох се. Какво яде, братле? Или отива сега да ядеш? Не разбрах. А, поздрави. Приятна вечер. Него е полицай, а не фане. Не, камионите, не тук при камионите. Като променихме малко тези... тази настройката на колата, малко по-готино се кара в момента, между другото. Тия неща с аеродинамиката и това. Гледа как се карам и си перкам готино. Добре, нека да бием Соник. Имаме две спринт състезания. Не знам какво да очаквам, но само знам, че е опасен. Закъснях много, защото телефона ми не ми пусна известие. Бъртленци, идваш точно на време. В момента ще се изправя срещу Соник. И ще видим. Вижте го полица как скочи, направи бъни хоп с патрулката. О, не. Полицаите като видяха Соник май се покриха. Ето ги там, едат понички. Ще кача стрима в YouTube, да, Джокера. Любовче, много поздрави от Мариан. И от нея. Добре, Соник, разбрахме, че си опасен, но... Нека да го дръпте. Ей, пускам нитрото и той пуска нитрото, гледайте го, бе! Ама хора, знаете ли кое е най-якото, между другото? Че ще му вземе колата, когато го бием, но първо трябва да го бием! Първо трябва да го бием и аз ще гледам да млъкна в момента, е така, и просто да го бия. Просто пълен фокус върху играта и ще визуализирам в главата си как минавам на финиш линията преди него. Така че... Минута за мълчание за Соник. По-скоро за смъртта на Соник, която ще настъпи след броени минути. Как се боснах в него, да го бях изпреварил. Много добре кара толтъра леж, бе. По-скоро не. Довиждане, Соник, до следващият път. Когато аз ще карам колата ти.
Тук не съм минавал до сега, поне докато стривам сега на мода. Спомням си го това място. Оу, не. И Соник си го спомня и знае откъде да мине по-бързо. Какво се случи току-що, бе? Трябваше да направя колата майче още по-висока. Това беше мега лошо. Соник е някакво Йона Си и съм Рил Спи, точно така. Това беше много, много тежък фейл, което се случи. Ще опитам, хора. На 50% сме според мен, имам шанс да спечеля. But we'll see. Той сега изглежда бавен, ама спомните си какво стана с невилето. Бавен и накрая... Като натисна... И аз бях шах и мат. Чао, бро. Но нека да замълчим, да не го подценяваме за сега. Хоп! Не, братле, не го гледам. Не, ще го препреча пътя, Малко успях да го... Не, братле, 90%, аре, стига, ре! Еми, сори, хора. Понякога е така. Вижте го този знак как се върти, бе, брат, аре, стига, глупости! Дигаме в момента 200. И... Го правим... На империални. И тези 200 са 130 км. Дебек, майче... Майче наистина са обърнати, а може би... Така... А може би тази скорост, която в момента виждаме в играта, реално... Наподобява повече километри. Дебек, 140 км. Как ви се струва? Аз имам чувство, че в момента... Реално не карахме с 200, карахме с 100 и там 30-40, колкото изписи след това. И затова го бях оставил в километри. Тъй като изглежда малко по-реално, но не знам. Наистина нямам много голяма ма представа. Кое, как, що. Но мисля да го оставя в километри, повече ме кефи. Просто как изглежда и... Изглежда по-реална скоростта. Защото 150 е реално, това изглежда сякаш 150. Даже малко по-малко бих казал аз. Не мога много да поглеждам чата в точно този момент. Тъй като... Наистина искам да го бия. Той ме настига. Хоп. Как прасна колата. Ето го отново и той натиска на края. Няма да го дам. Чао! Yes. Айде сега наобратно. Да го става в километри е така. Газ! Прасковката, братле. Видях какво ме питаш. Е, Соник, много намали бе, братле. Да не вземе да паркираш. Все едно ме дали ще бъде в мили километри. Ами честно казвам и на мен. Благодаря ти, Пламчо. Оценявам го. Яааа! Бада-баду! Не, не те пускам. Не те пускам и от тука. И от тука. Чувам те. Нямам сараунд саунд слушалки, но те чувам откъде си. Опа! Това беше лошо. Само праскови та така. Праскова гай. Не. Ри! Няма ри. Има бам от Соник. Скапан таралеш такъв. Скри се някъде. Е, това ще ми коства много. Или пък не.
Не! Охоу! Какво ще кажете? Born lucky. Не, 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 Соник, моля те. Я ще мина от тук, не си само ти толкова умния. Ей, не ме замервай с стълбове. Еми, какво такова, поне този завой го взе хубаво. Па другото, важното е да сме живи и здрави, нали знаете, пичове? И аз мисля, че е супер. В момента просто е малко муден момент, тъй като той ме би два пъти. О, вижте го, той се заби между другото. О, този е аут. 90% пича просто излезе от мапа. И сега ще му вземем колата, освен че ще му вземем колата, ще го вземе самия него и накрая хем ще го взема, хем ще го експлуатирам и ще го продам. Защото нали знаете, сега ще видите що. Вземе колата. Направо вземе Соник, има нов персонаж в играта. Как си подхожи толкова с любовчето? Ние си знаем. О, ма тя любовче, о, любовче, тя е със слушалки, не ме чува, аз се чуда, що не отговаря. Не, не, нищо, спокойно, спокойно. Хората ни се радват, много си подхождаме. Айде, взехме го Соника, взехме му и гащите и него. Аре, пичове, we are ready to roll, baby. Кой е следващия персонаж? О, това не е ли пича от Top Gear? Да, до Top Gear пича Джеймс Мей. Добре. Много знат като капитан Бавен, but after he dropped from Amazon, he's built himself some street cred. Заради това, че е стар, реакцията са му бавни, но има много експириенс, много години опит. Може би вече е време да го изпрати да се пенсионира. Great news. What? The Dacia Sandero is almost here. When? Next year. Great. Now the top good news, because the Dacia Sandero is on sale in the UK and taking the nation by storm. You want it, ha, you want it. Come on, ha, you want it, ha, you want it. Come on. Това предаване, като малък много съм се забавлявал да го гледам, между другото. Много е тега в този алей, сега ще го видим колко е тега. Чакай, аз няма ли да съм с Соник в колата? Соник е под наш контрол и наше влияние. Вече Соник няма да може да напуска тази кола, докато аз не кажа. Соник е мой роб. Нека да видим тази кола, обаче искам да мина през тунинга и да видя как се тунингова това нещо. Не, няма, разбира се. Можем да сложим спойлер на тази кола, ще бъде много смешно. О, можем да сложим спойлер. Я да видим гумите. Не, и те гуми са най-яки, е така грозно. Ще бъде много, много е смешно с други гуми. Паци, не можем да слагаме капаци. Не знам от какво е обладана, ама what the hell is this bullshit? Не го искам това нещо, разкарай го от тука. Така че слагаме тия неща. Охо, ние май набичахме колата много. Утре ще има стрим на Far Cry между другото. А пък други ден мисля да стримам на Wreckfest, тъй като си купих едно готино DLC на Wreckfest с нови коли. Просто мисля да ви ги покажа, тъй като мисля, че са доста чил. Мале, това нещо се върти готино, т.е. лошо. Гледайте, гледайте, гледайте как се завърта. Ооо, яйкс. Нитро. Ама много яко върви. Майко мила, доста е бързо. О, тук мисля, че имаш едно много готино скокче. Един печак от черния списък май се... Битката беше... Опа! Битката беше на тази карта, само че не минахме от място с скокче. Там някъде беше. Аз много искам да гледам филма с Соник, тъй като не го гледах. Този с Джим Кери, който е. Мисля, че е доста забавен. Джим Кери е доста забавен. Сигурно и филма ще бъде, тъй като харесвам Джим Кери като актьор. Ри-ри-ри-ри! Даже има един филм с Джим Кери, където буквално Джим Кери казва ри. Е така го прави много яко. Оу. Доста яко върви тази кола, хора. Оу, хопа. Обаче мисля, че мога да върви по-яко. Нека да набича малко Corotactics. Е, от тука. О, те не могат да се пипат в момента, докато... Турбото на Макс е така го слагаме. Това не знам дори какво е, но слагаме турбото на Макс. Гледал ли си маската? Разбира се, че съм гледал маската. На мен ми хареса филма. Окей. Ще видя откъде мога да го гледам.
Не знам за Battlefield Hardline. Тоест, знам за нея, но не съм гледал геймплей. Оу, шайт. Това за войче трябва да си вземе готино. Сега сме от първо лице на Соник. Представете си, че сме Соник в момента. Той не харесва обаче. Играта почна да лагва. Опа! И как го взех накрая. Филмата мацката е доста анимационен, но пък е доста забавен. Това мисля, че е доста важно. И интересен. Та маневра не знам как я направих. Ей, добре, Соник. Я виж тук откъде минаваме, през някакво бунище. Искам да сложа едни джанти, които мега много ще отиват на колата, между другото. Трудно тези джанти отиват на някоя кола, но... Цвета на колата не се сменя, но пък цвета на джантите, бейби. А? Какво ще кажете? Е така. Ей, Соник, само не ми флексвай, брато, само не ми флексвай, защото, брат. Гледайте го. Добре, Чичо Соник. Много благодаря за гледането, желая ви лека вечер и до следващия път. Peace out, хора. Чао.